Карион! Здравейте, скъпи приятели! Днес съм много щастлив, че сме заедно. Ще направим един комплекс по йога, който ще ви доведе до идеално здраве, хубава фигура, дълголетие и антистрес ефект. Моите асистентки Ани и Ива ще седнат в лотос, полулотос или турски седеж. Аз ще остана прав, за да ви запозная с правилното йогиско дишане, което ще е абсолютно задължително при голяма част от днешните упражнения или асани, както е по-йогиски. Опитваме се само с корема да вдишваме и да издишваме. Може да гледаме в корема, дали го правим правилно, или да сложим длънта. Когато вдишваме, трябва да усещаме как корема избутва длънта, а когато издишваме, как хлътва. Следващото като йогиско дишане, това е диафрагменото дишане. За да го усетим, трябва да сложим дланите от двете страни на гръдния кош. Когато вдишваме, трябва да усещаме как се разтваря диафрагмата в страни. А когато издишваме, хлътване. Вдишване, издишване. Вдишване, издишване. И гръдното, най-лесното дишане, не е нужно нищо да държиме, просто вдишваме и се опитваме само с гърди. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Сега се опитваме да слеем тези три йогиски дишания. Корем, диафрагма, гърди. Вдишване. Задържаме. И издишваме корем, диафрагма, гърди. И отново вдишване. Задържаме. Издишваме. Задържаме. Дишането нормално. Благодарение на това йогиско дихателно упражнение, ние се заучаваме така, че да дишаме с целия обем на белия дроб. Съвременният цивилизован човек диша с връхчетата, което е вредно, предпоставка е за заболявания, намаляване на имунитета, преждевременно остаряване и така нататък. Заучавайки правилното йогиско дишане, ние засилваме имунитета на нашия организъм и способстваме по-доброто изпълнение на по-голяма част от позите в йога, както следващите упражнения, наричани слънчеви. Вдишваме, протягаме нагоре и лекичко извиваме назад. Издишване, наклон напред. Вдишваме десния крак назад. Издишваме осморка. Вдишване кобра. Издишваме ъгъл. Вдишваме десния крак напред. Издишваме щъркел. Вдишваме. Издишваме. Тези слънчеви упражнения са от загряващия комплекс на йога и са подходящи сутрин, когато се стане, да се започне денят с тях. Хубаво да се изпълнят няколко пъти. Ние ще ги изпълним още веднъж. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме десния крак назад. Издишваме осморка. С 8 части докосваме пода, затова се нарича осморка. Вдишване кобра. Издишваме ъгъл. Вдишваме десния крак напред. Издишваме щъркел. Вдишваме. Издишваме. Едно упражнение, което много ще ви хареса. Двата крака са стъпили плътно един до друг. Идеално изправен гръбначния стълб. Ръцете престрани догоре. Упражнението е много лесно и приятно. Задържаме. Дишането е нормално. Наслаждаваме се. И спускаме ръцете.
правим крачка, колената са прави. Отново ръцете престрани и догоре, докосваме дланите, задържаме, връщаме, поставяме другия крак отпред. В йога всяка една поза, когато се прави на едната страна, трябва да се повтори и на другата, колкото и лесна да е. Тези упражнения са повече психорелаксиращи, които правим в момента. Спускаме. И сега още по-широко краката. Тук вече ще понатоварим малко повече тялото ни. Ръцете може да са пред гърдите или по същия начин поставен ни ръцете отзад на гърба, както ви е по-удобно. Вдишваме, огъваме назад. И издишвайки се, навеждаме напред. Докъдето можем без болка. Вдишваме, извиваме назад. И издишваме, навеждаме напред. Изправяме се. Другия крак. Вдишваме. Извиваме назад. И издишваме, наклон напред. Вдишваме назад. И издишваме, наклон напред. Стъпваме с двата крака един до друг. Изправяме хубаво гръбначния стълб. Задържаме. Пускаме единия крак назад. Ако е левия крак, лява ръка е зад него, другата ръка е горе и погледът също е нагоре. Задържаме така. И повтаряме същото, само че с другия крак. Задържаме. Изправяме се. Лягаме по гръб за крокодилски упражнения. Уникален комплекс за гръбначния стълб, тазобедрените стави и рамената. Ръцете са в страни, прави с дланите надолу. Започваме усуквания. Когато таза и краката са наляво, главата е надясно. Трябва да го играем с удоволствие. Както сутрин, когато се протягаме в кревата и приятна тръпка преминава по гръбнака и мускулите ни, така и сега трябва да изпитваме огромно удоволствие от всяка една извивка. Поставяме глезен върху глезен и продължаваме следващото упражнение от крокодилския комплекс. Не забравяйте, че главата се усуква на противоположната посока. Ако се играе сутрин, желателно е по 12 пъти на крак, да има усуквания, за да мога да дам повече асани. Затова ще си позволя малко да ги съкратя. Поставяме ахилеса на единия крак върху пръстите на другия. Продължаваме извивките. Смяна на другия крак. Подобрява метаболизма, перисталтиката,
освен ефекта върху гръбначния стълб. Целият комплекс, който ви го дава в момента. Подобрявайки метаболизма, ние противодействаме на остаряване, болести, напълняване, целулит и така нататък. Поставяме ходилото на единия крак върху коляното на другия. Продължаваме извивките. Повечето от проблемите, които изброих, са вследствие на неправилния метаболизъм. Целият йога комплекс, който ще ви дам, е насочен към неговото подобряване. Смяна другия крак. Трябва да усукваме до там, докъдето ни е приятно, а не до там, докъдето ще се появи болка. Появи ли се болка, вече не играем йога. Йога трябва да се играе с удоволствие и не защото е полезна, ами защото изпитваме и удоволствие, докато изпълняваме позите. Сега свиваме двата крака, ходилата са широко поставени. Продължаваме приятните извивки, правейки тези упражнения. Приятно раздвижваме тазобедрените стави и се наслаждаваме. Преминаваме към двойното колело. Едновременно с ръцете и краката въртиме кръгове, затова се нарича и двойно колело. Тук освен раздвижване в колената и лактите и рамената, ще усетим натоварване и върху коремната преса. И сега наобратно въртим. Гушваме колената за един изключително приятен масаж на гръбначния стълб. Търкаляме се. Усещаме наслада от съприкосновението на гърба с земята, подобно на масаж. Като няма кой да ни направи масаж вкъщи, ето правим и се сами. И ляво-дясно. От няколко до 12 пъти може да се правят тези варианти. Сядаме върху петите. Хубаво изправен гърба. Финала на крокодилските упражнения с кръгчета в рамената. Все едно някой ни е хванал и ни прави масаж, изпитваме удоволствие. Научете се, играйки йога, да се наслаждавате. Усетите ли го това, вие играете истинска йога. Наобратно, за йога няма възрасти. От деца до възрастни хора могат да се занимават. Най-възрастната жена, която играе при мен, е на 76. Най-възрастният мъж е на 70. Наклон на едната страна. Представете си, че има плоскост пред гърдите и зад гърба ви. Вие не се отсуквате на никъде, ами точно странично се навеждате. И в другата посока сега. Изправяме се. Повтаряме същото, само че с ръката отгоре, която изтегля още повече наклона ви. Смяна. Наслаждавайте се, като се навеждате, приятно обтягане, да няма болка. Главата напред. Назад. Наляво. Надясно. Кръгче в едната посока.
и наобратно. Сядаме в удобна поза за дихателна гимнастика. Лотос, полулотос или турски седеж. Умишлено сядам в турски, за да покажа достъпност на позите, които правиме. Може и лотос, двата крака да са на бедрата, но това е за по-напреднали. Бавно вдишваме с корема и рязко издишваме. Бавно вдишване, рязко издишване. Вдишване. Стремете се да е само с корема. Вдишване. От 7-8 до 50-60 пъти такива рязки издишвания могат да се правят. След последното вдишваме корем, диафрагма, гърди. Издишваме. И глътваме корема колкото се може по-нагоре и по-навътре. Като в същото време, когато сме глътнали така корема, трябва да стегнем седалището, тогава глътнаме корема и блокираме брадичката в гръдната кост. Да го повторим още веднъж, само че отстоеш, тъй като повечето от вас са начинаещи, а отстоеш се звучава най-добре. Вдишваме. Задържаме. Издишваме. След като издишаме, с длани натискаме в бедрата и глътваме корема колкото се може по-високо. Забавя процесите на стареене. Има антицелулитен ефект, защото подобрява метаболизма, изхвърлянето на отпадъчни вещества и течности. Правейки нещо с корема, дава ефект и по цялото ни тяло, и на други места. Ще дам и едно утешително упражнение, тъй като повечето от вас, които гледате това DVD, сте начинаещи и няма да се справите директно това да направите. Вдишваме. Издишваме. С издишан въздух и отпуснат корем масажираме с длан. По този начин настъпва този положителен ефект, както от предното упражнение, макар и не на 100%, разбира се. Йога трябва да се играе на гладно, иначе при едно такова гълтане на корема може да разберете какво сте яли преди малко. Преминаваме към следващото дихателно упражнение – бастинг. Отново сядаме в лотос, полулотос или турски седеж. Хубаво изправен гърба. Ръцете могат да бъдат хванати по този начин. Това е мудра. Йогите вярват, че по този начин енергията не изтича от нас. Разбира се, може и дланите върху колената, ако така ви е по-удобно. Преди малко, когато правихме капалабхати, бавно вдишвахме и рязко издишвахме. А сега и рязко вдишваме и рязко издишваме. От 7-8 до 30-40 резки такива вдишвания и издишвания. След последното вдишваме корем, диафрагма, гърди. Стягаме мускулите на седалището, стягаме мускулите на корема и блокираме брадичката в гръдната кост. Така задържаме поне 15-20 секунди и когато не може повече да задържаме въздуха, издишваме през съпротивление на езика, а езика е натиснат силно в напцето. Вдишването е по същия начин.
съвременната наука и медицина изцяло обяснила ефекта на тези дихателни упражнения, като пак ако тръгна да ги обясна, ще загуба страшно много време, само ще кажа, че засилват имунитета, предпазват ни от преждевременно остаряване, поддържат нашата фигура, като подобряват правилния метаболизъм, изхвърлят токсините от черния дроб и вътрешните органи, действат лечебно и профилактично на всички органи в корема и гръдния кош. Сядаме в тронче, с преплетени пръсти хващаме ходилата, колената колкото се може по-ниско и вкарваме гръдния кош между двете ръце. Включвайки пълно йогийско дишане, засилваме ефекта от упражнението. Вдишваме, задържаме, издишваме, задържаме, вдишваме, задържаме, издишваме, задържаме. Много леко и приятно упражнение, а ефекта вече ви е ясен. Широко поставени в ръката, присвити, ръцете са зад нас. Усукваме наляво-надясно, подобно на крокодилските упражнения, приятно раздвижваме гръбнака, кръста, тазобедрените стави. Наред с всичките тези много леки, приятни упражнения, които водят до изключителен физически и психически комфорт, има и някои, които не са чак пак толкова приятни, но затова пък имат уникален ефект върху нашата фигура. Иначе казано, от гледна точка на хубавата фигура, йога влияе първо върху метаболизма, защото там е първо причината на всичките ни проблеми. Поза лодка. Задържаме така. Ако се занимавате сега за първи-втори път, трудно ще задържите повече от 20 секунди, но не е нужно и повече. Спускаме. Кратка релаксация. И търкулваме по корем, защото не всички трупат на корем както аз. Някои трупат на седалище, задна част на бедра. Да направим поза и за тези мускулни групи. Повдигаме ръце и крака горе, задържаме. Тук ще си позволя да кажа малко повече неща за позата. Уникален стягащ и антицелулитен ефект. Уникален ефект върху гръбначния стълб, рамената и тазобедрените стаи. Включвайки пълно йогийско дишане, засилваме ефекта и върху органите в коремната кухина. Вдишване. Издишваме, ама не додолу. Вдишваме, повдигаме. Издишваме, но не спускаме додолу. Вдишваме. И издишвайки спускаме. Продължителността на задържането е в зависимост от вашата индивидуална издръжливост. Кратка релаксация. Поставяме дланите от двете страни на гръдния кош и с леко приплъзване напред повдигаме в поза кобра. Задържаме така. Полезно упражнение за гръбначния стълб, кръста, сърцето и белия дроб. Подобрява също метаболизма и перисталтиката. Ефекта се засилва, ако включим пълно йогийско дишане, така че да го направим. Вдишване. Задържаме. Издишваме. Задържаме. Вдишваме. Задържаме. И издишвайки бавно, плавно, спускаме додолу. Кратка релаксация. Още няколко упражнения за стягане на задна част на бедра, седалище и гърба, както и ефект върху гръбначния стълб. Позата полускакалец. Дланите са от двете страни на таза или под таза. Повдигаме единия крак нагоре,
и задържане. Позата се нарича полускакалец. Смяна другия крак. С подпора, много приятен вариант, изключителен ефект има върху кръст. Смяна. И сега натискате силно с ръцете и повдигате двата крака колкото се може по-високо. Може да са леко свити, задържате колкото можете. След което спускаме и търкуваме по гръб. Свиваме колената и повдигаме таза. Позата се нарича малко мостче. Много леко и приятно упражнение. Подходящо и при физическо, и при психическо претоварване. Прибирате се вкъщи, няма нужда от никаква загрявка, задържате за около една минутка това малко мостче и ще усетите изключително бърз възстановителен ефект. Да направим едно леко усложнение, хващаме глезените и повдигаме. Това, разбира се, не е задължително, само които го могат да го направят. За по-младите и по-спортните ще дам още един по-сложен вариант. Това е големият мост. В никакъв случай не го опитвайте, ако не сте спортували нещо специфично и нямате нужната подготовка, по-добре не го правете. А иначе големият мост е само на ръце и на крака. Задържате го за няколко секунди, спускате и кратка релаксация. Винаги след силно огъващо назад упражнение е редно да се направи някое огъващо напред. Затова ще направим рало. Слагаме дланите под таза с прави, а по-неподготвените от вас с леко свити колена. Ако не можете бавно, с лека засилка, повдигате и захлупвате краката докъдето можете зад главата. Пак казвам, прави или леко свити колена. Захлупвате докъдето можете и задържате няколко секунди или повече, в зависимост от това, доколко ви е приятно и доколко ви опъва. Ако опъването е много силно и почти болезнено, по-добре по-високо краката. След което повдигаме в свещ. Полурао. Тронче в свещ. Оставаме в поза за релаксация. След всяка една обърната поза, както е свеща, трябва да застанем в поза за релаксация. Горе-долу, колкото време сме били надолу с главата, толкова време трябва и да сме в поза за релаксация. Слагаме дланите под таза и повдигаме гърдния кош нагоре, поза рибка. Уникален ефект върху белия дроб. В
Вдишване. Задържаме. Издишваме. Задържаме. Вдишваме. Задържаме. И издишвайки спускаме. Кратка релаксацийка. Вдишваме, протягаме ръцете над главата. Изтегляме се хубаво, както сутрин в кревата. И издишвайки придвижваме ръцете напред, дланите докосват бедрата, повдигаме глава. Ramена. Тук в зависимост от индивидуалната гъвкавост, или с прави крака и прав гръб, или с леко свити колена и колкото се може по-прав гръб, се навеждаме кой докъдето може. Всеки според своите възможности. Не бива да има болка, нито силно напрягане, така че да усещаме, че все едно ще ни се скъсат мускулите. А трябва да се навеждаме така, че да изпитваме удоволствие в разтягащите се мускули. Както вече споменах, подобно на сутрешно протягане в кревата. Изправяме се, разтръскваме, ставаме прави. Къси, но бързички движения в колената, които целят да предизвикат добро кръвообращение в тях. Ляво-дясно. Особено за хора с проблемни колена, рано сутрин могат да се минават тези варианти. Кръгче на едната, на другата страна. Сами аз, когато започнах да се занимавам с йога, имах проблемни колена. Раздвижваме сега с разминаване. И моя учител Веселин Лучански ми ги показа, практикувайки всяка сутрин това комплексче за 1-2 минутки, всички проблеми очумях. И сега вече колената са подготвени да ги понатоварим малко. Йогиско столче. Пускаме малко по-ниско и продължаваме задържането. Невероятен ефект върху бедрата. Още по-ниско. Тук, за да балансирате, може да сложите ръцете напред и да се опитате да клекнете додолу, по възможност без да отлепвате петите. Съвсем малко изправяме. Тук вече натоварването е, може би, максимално. Още малко нагоре. Още малко. Изправяме догоре. Разтръскваме напрегнатите мускули. Хубаво е след всяко едно натоварване върху мускулите, после да ги разтягаме. Сядаме върху петите. Вдишваме. И издишвайки се навеждаме напред. И издишвайки лягаме назад, докъдето можете. Ако така усещате опъване, оставате така подпряни на длани. Ако ви е малко опъването, може да пуснете на лакти. Може да разтворите колената, ако ви е по-удобно. Разбира се, най-гъвкавите могат да си позволят да легнат додолу и протягаме ръцете над главата. Поза от тегач. Внимателно излизаме от позата, тъй като мускулите са ни доста обтегнати. Оставаме седнали върху петите. Тук ще минем едно вариантче на силово упражнение, което се нарича люлка. Казвам най-лесния вариант. Дланите са от двете страни на колената и повдигаме само колената. Забелязвате, че оставам на пръсти на крака. Това е най-лесният вариант. По-трудният вариант е да не повдигнем само колената, но и пръстите
Това е по-трудният вариант на люлката. Съответно, най-трудният вариант на люлката, не случайно носи такова име, да се люлеем така както сме на ръце. След което става направи. Преминаваме към следващи упражнения, които също натоварват краката. Широко поставени. Позата се нарича полуклек. Изнасяме ръцете напред и отпускаме надолу докъдето можем. Ще усетите страхотно натоварване върху бедрата. Позата е полезна и за хора с проблемни колена. Но ако се появи болка в коляното, е редно да излезете от позата. Всеки, в зависимост от своите възможности, пуска колкото се може по-ниско. Ако не сте се изморили достатъчно, може да пуснете максимално ниско, за да изцедите силата на мускулите си. И тогава се изправяме, събираме краката, разтръскваме малко. И както вече спомена, след всяко натоварване е хубаво да разтегнем натоварената мускулна група. Хващаме крака, придърпваме петата към седалището, задържаме. За по-голямо оттягане може да дръпнем крака нагоре и назад. И втория вариант. Обтягаме ръката и крака, където може. Достатъчно. Не може да има йогиско занимание без равновесно упражнение. Глезена върху бедрото, коляното надолу. Задържаме така. Има и друг вариант, моите асистенти ще го направят. Поставяме ръката зад кръста и хващаме пръстите или ходилото на крака. Смяна. Задържаме. Равновесните упражнения, към които спада и това, което правим в момента, имат ефект върху нервната система, антистрес ефект, успокояват. Ефектът им се засилва, ако затворим очите. Достатъчно. Разтръскваме. Сядаме долу. Варианта пеперуда. Както сме в тронче, по-лесният вариант е да опънеме крака напред и наклон към него. Той изостава както е в тронче. Има и малко по-труден вариант, повечето от вас ще успеят да го направят, да свиеме крака отзад, докъдето може, като се опитваме бедрата да са разтворени колкото се може повече. Наклон към правия крак задържаме, без болка, докъдето стигнем до там. Може да сте така и да сте се навели. Може така, може да сте додолу, както можете така. Важното само приятно разтягане да усещате, не болка. През рамо поставяме, ако ляв крак ни е долу, лява ръка е на дясно бедро и другата ръка отгоре, докъдето стигнем. Може да успеете да хванете пръстите на крака, може не. Колкото толкова, важното да е приятно. И средата между двата крака навеждаме се напред, докъдето можем. Внимателно, защото това изглежда лесно, всъщност не е много лесно, трудничко упражнение. Докъдето можем, до там се навеждаме. Важното е да е между двете бедра. Усукваме към свития крак. Задържаме така. Или оставаме в позата, която сме.
защото следващото е трудно. Но ще го дам заради по-спортните и по-тренираните. Следващото е женски шпагат. Разтягаме свития крак назад, докъдето стигнем до там. След което смяна. Наклон към правия крак, докъдето стигнем до там, както вече казах, трябва да изпитваме приятно удоволствие, не болка. През рамо. Средата. Внимателно, докъдето стигнете до там. Усукваме към свития крак. Както преди малко, или оставаме в позата, която сме, или правим значително по-сложния вариант, женски шпагат, само че този път с другия крак. Сядаме с максимално разтворени крака, като това за всеки един човек е индивидуално. Може така да сте седнали, а може и да сте на мъжки шпагат. Всеки според своите възможности. Наклон към единия крак, задържаме без болка, докъдето стигнем до там. Към другия крак. И средата между двата. Задържането от няколко до 30-40 секунди. И сега същото, само че през рамо. Към другия крак. И отново, ако усещате, че сте се подпуснали малко краката, може да избутате още напред и наклон. Достатъчно. 4 упражнения с различна степен на трудност. Всеки да си избере това, което може да направи. Слагаме ръцете зад нас и повдигаме таза във въздуха. Това е най-лесният вариант. Всеки един от вас би могъл да го направи. Ако са ви по-разтворени краката, може да направите същото, само че с ръцете отпред. Ето така. Ако сте пуснали мъжки шпагат, може след това да пуснете додолу. И сега двата по-сложни варианти, които ще покажа. Не ги опитвайте, ако усетите, че са ви невъзможни. Всичко става с времето и тренировките. Ръцете са зад нас и повдигаме тази краката колкото се може. Съответно същото и с ръцете отпред. Достатъчно. След което събираме краката, разтръскваме. Свиваме ги. Повдигаме таза максимално високо, задържаме. Главата е естествено продължение на гръбначния стълб. Ефект има върху седалище, задна част на бедра, гърба, раменете, ръцете. Спускаме. Двата крака са прави, един и друг. Усукваме на едната страна, задържаме. На другата посока.
смяната първата с гърдите и главата надолу. Смяна. Изправяме се. Подготвихме гръбнака за страничната извивка. Вид единия крак пред нас. Другия също, само че отгоре. Който крак е горе, усукването е към него. Тези, които имат възможността, пъхат ръката под бедрото и се хващат на кръст. Смяна. Задържаме. Ако можете да се хващате, ако не седите така. Когато сте с дясно бедро нагоре, има ефект върху дебелите, част от тънките черва и черния дроб. Ако левия крак е горе, има ефект върху панкреаса, далака, стомаха и тънките черва. Както и върху тазобедрената става и гръбнак. Ефектът е лечебно-профилактичен, тонизираш, предпазваш органите от остаряване. Едно страхотно упражнение за очите. Сядаме върху петите. Слагаме едно пръстче пред нас и концентрираме погледа върху пръст. След което най-далечния хоризонт зад пръст. Или точка в залата, където играете, или стая. Отново пръст, върха на носа. Пръст, далечна точка, пръст. Продължавате да следите само върха на пръста, а пръста го придвижвате много бавно към върха на носа. Придвижвате го. В момента, в който го докоснете, бавничко отдалечавате. Спускаме пръста. Погледът отива отново до най-далечната точка. След което отъркваме дланите и ги полагаме върху очите. Сядаме в удобна поза за дихателна гимнастика, лотос, полулотос или турски седеж. Всъщност може да опитате и полулотоса, не турски седеж, както съм аз. Полулотоса е едната пета е точно по средата и другата пета е върху нея, така наречена още съвършена поза. А лотоса и двата крака са на бедрата, но не ви препоръчвам, тъй като ако нямате наблизко учител, който да ви помага и съдейства, може да направите някоя травма. Лотоса е капризна поза. С десния палец запушваме дясна ноздра. Средния пръст е на междувеждето, а малкото пръстче запушва лява, когато е нужно. Първо вдишваме през лява. Запушваме лява с малкото пръстче и издишваме през дясна. Вдишваме през дясна и издишване през лява. Вдишване през лява и издишване през дясна. Вдишване през дясна и издишване през лява.
Към края на всяко занимание по йога е редно да се направи релаксация за засилване на ефекта от това, което сме направили до сега. Лягаме в удобна поза, в която няма никакво напрежение, нито в мускулите, нито в ставите. Насочваме мисълта в пръстите на левия крак и отпускаме, отпускаме, отпускаме. Ходилото на левия крак отпускаме, петата, ахилеса, глезена, подбедрицата, коляното, бедрото. Левия крак хубаво отпуснат. И пръстите на десния крак отпускаме, отпускаме, отпускаме. Ходилото отпускаме, петата, ахилеса, глезена, подбедрицата, коляното, бедрото. Двата крака хубаво отпуснат. Отпускаме седалището, таза, кръста. От кръста нагоре, прешлен по прешлен, отпускаме гръмначния стълб, чак до врата. Корема отпускаме, диафрагмата, гърдите, гръдния кош, сърцето топти леко и спокойно. Отпускаме пръстите на лявата ръка, длънта, китката, предмишницата, лакетът, мишницата, рамото. И пръстите на другата ръка, длънта, китката, предмишницата, лакетът, мишницата, рамото. Шията отпускаме, брадичката, устните, бузите, носът, клепачи, слепоочия, вежди, междувеждието изопнато, челото изопнато. Мисълта спокойна, тялото отпуснато. Мислено си представяме лято, планина, зелена полянка, благоухание на цветя и горски билки. Рано сутрин, изгрев слънце. Огненото кълбо наполовина се е подало от хоризонта и обсипва небето и облаците с пурпур. Утринна роса, чуроликане на птички, съвършенство и хармония на природата. Пренасяме всичко това в нашето сърце и коктейла от тези приятни чувства и усещания разпръсваме към периферията на тялото. Изхвърляме от съзнанието всички отрицателни чувства и мисли. Мислим положително. Така както сме по-добри, пожелаваме на себе си и на хората, които днес сме се събрали да играем йога. Пожелаваме си здраве, щастие, любов, младост, дълголетие, късмет, успехи във всяко начинание. Пожелаваме същото на своите семейства. И със същата сила отправяме това благопожелание към всички хора по земята и им пожелаваме още да живеят в хармония помежду си и с природата.
и изпитваме вече желание за дейност, за приятно изкарване на останалата част от деня. Мислено преброяваме до 5. След дълбока въздишка се протягаме и бавничко сядаме. Сядаме в удобна поза за завършващо дихателно упражнение. Звукът Ом. Много свръхестествени неща се говорят за него. Това, което е доказано, че той лекува, тонизира, освежава. Както мъркането на котката е вид вибрация, която лекува котката и хората, които са в близост до нея, по същия начин и тази вибрация се опитваме да я разпръснем към цялото тяло. Вдишване. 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 Преди официално да завършим, искам да благодаря на Анна Петрова от Спортен клуб Скорпион, която е инструкторка там, Ива Благоева, също Спортен клуб Скорпион, световна шампионка по йога, и довиждане и от мен, Даниел Петров, председател на Спортен клуб Скорпион. Довиждане и до нови срещи. Харион, бъдете здрави!